Като сега ние продължаваме с една история по ваш сигнал. Наши зрители ни подадоха едно предупреждение. Внимавайте, има едно издателство, което мами. Така, издателство. Издателство, което издава книги. Обаче има много жертви, защото излъганите плащат за поръчени материали в интернет и накрая не получават нищо. То е фиктивно явно това издателство. Как се създава такова фиктивно нещо? Кой стои зад него? Провериха стажант-репортерите Анна Бойчева и Симона Стойкова. Да видим. Това е сайт, от който изглежда, че може да се поръчват книги и учебни помагала. Но само изглежда. Може да се поръчват, но никога не пристигат. Ангелина Бунова е учителка и поръчва литература по специалността, която още не е дошла. Трябваше да заплатя по банков път сумата от 14 лева. Платих на 28 ноември. От тогава все още чакам това ръководство. Директорката на основно училище Христо Ботев в Велинград също дава 14 лева за ръководство по качество на образованието, което поръчва по интернет. Отново на същото мнимо издателство. Издателството беше Паиси Хилендарски и ние правихме асоциация с любимия ни Пловдивски университет. На телефон, който беше изписан до Фейсбук, потърсихме връзка. Обади се мъжки глас, без да се представи, каза, че не може да уче, някакво объркване става във връзката. Прекъсна разговора и до там беше свързването с въпросното уж, както разбираме сега от вас, издателство. Проверка в регистрите показва, че издателство Паиси Хилендарски не съществува, а сайта и страницата във Фейсбук имитират името на университетското издателство към Пловдивския университет. Това дублиране създава у хората чувството, че действително контактуват с институция, зад която стои Пловдивския университет. Търсят издателство Паиси Хилендарски и Иван Георгиев. Нямаме сайт, нямаме електронен магазин. Свързах се с Иван Георгиев. Написах му за това кога ще получа книгата. Заплатила съм всичко, което се изисква от мен. Но той ме блокира и абсолютно всяка комуникация беше невъзможна. Просто за 14 лева не се струва. След като зачестиха тия неща, уведомили сме ректора, проверихме ги тия хора. Те дори нямат вписване в регистъра на издателствата в Националната библиотека. Поръчваме книга с заглавия «Красива и мистична». Срокът за доставка изтича. Книга няма. Отговор от издателството също. Тръгваме по следите на мнимия сайт и разбираме, че създателят му е Иван Георгиев Руфтов от Пловдив. Добър ден, Иван! Да. Преди 12 години Руфтов е разследван за парична измама. Моля ви, за момент изключете камерата. Откриваме го на адреса, посочен като фирмен. Питаме мнимия издател Иван Руфтов защо не получаваме поръчената книга. Има ли хора, които са давали пари и не са получавали книгите? Кажете, има ли? Няма неизпълнени заявки. Разбирате ли? Само моята. Търсим издателя и с явна камера. Съм ви починен, не съм длъжен да давам обяснение. В момента имам други ангажименти. Почти всяка седмица, поне по един-два човека започнаха да ми се обаждат. Освен телефонни обаждания, истинското издателство получава и гневни писма от излъгани хора. Отношението ви е некоректно. Доставка до 2 работни дни. Сигурно е някаква шега. Това е единственият начин за връзка, който остана. Посочили са като адрес за кореспонденция цар Борис III Обединител 139. Този адрес има жилищен блок. Ходих до там, няма никой. Никой от измамените, с които се свързахме, не е подал жалба до прокуратурата. Причината – сумите са нищожни по закон и измамникът не носи наказателна отговорност. Днес са 14 лева, утре са 200 и така хората, ако знаят, че в България са безнаказани, нещата ще се продължават. Още веднъж питаме кога ще получим поръчната книга. Тридневен срок за книгата. Бих направил проверка на други места, да потърся 5 печатните файлове и така нататък. Пратка няма.